Здравейте! Днес на гости ми е Краси. Здравейте! Най-известният книжен блогър в страната и Балканския полуостров. Да кажем най-редовния, най-известният, все още не, но още от сега започвате да се абонирате и за мене, и за Цвети. За всички тук, да. Аз много обичам да си говоря с Краси, понеже мненията ни и вкусовите ни са много-много различни и никога не сме съгласни за нищо и се получават интересни дискусии. Тя, Краси, ти какво мислиш за така известната поговорка «Не съди книгата по корицата»? Аз мисля, че изобщо не е правилна, защото аз съм от типа хора, които 90% от книгите, които притежавам в моята библиотека, са купувани по корицата. Аз не обичам да чета анотации, не обичам да се задълбочавам в това, да гледам много ревюта, примерно за книги, които не са ми много известни, не знам почти нищо за тях. И съответно, като влезна в книжарница, ако видя корица, която ми хареса, си я купувам. Затова и доста често книгите, които си купувам, си остават просто е така в библиотеката непрочетени, защото... Като картини. Да, то лошото е, че картини, ма то се виждат само гръбчетата и ако гръбчето е доста изчистено, нищо не разбираш. Но определено според мен една книга, ако не получи правилната си корица, особено в България, това е сигурен провал. Просто... Навсякъде. Ето тук може би едно нещо, но за което сме съгласни. Не, не едно, но аз съм с тебе тук. Защото обаче моята гледна точка е по-различна като човек, който се занимава да прави кориците, понеже кориците е това, което прави книгата, което продава книгата, реално. Това прави интерес, награбва вниманието и това е целта на корицата. Така че тя е... Реално се създава, за да се съди тая книга по корицата. Така. Да, една от най-любимите ми книги, за съжаление, не само в България. Никъде по света не си е получила правилната корица, според мен. Твореца на ангели на Стефан Брайс, не знам дали я знаеш, корицата е една черна, с едни три крила, които са все едно леко маркирани. Дори не мога да кажа, че е минималистично, изключително безлично. Но мраза буквални корици. Това е нещо, което ме побърква. Между другото, аз съм брандиран, който не е видял. Тематично подготвен за днешния ден. Да. Отдолу в описанието линкове към... Цъкайте по екрана! Днес за Краси съм подготвила една изненада. Изкарала съм от класацията на Литхъб за най-добрите корици в световен план за 2023 година. Та сега с Краси ще видим реално колко са добри. Така. Тук уточнение. Нещо, което аз винаги повтарям и нещо, заради което според мен има много хора, които не са съгласни с моето мнение, обаче изкуството е субективно и това, че на мене нещо не ми харесва, не го прави грозно. В смисъл, то може да си е грозно, но не е, защото на мен не ми харесва. И сега ще видя. Първата корица ще ги слагам да излизат някъде, ние ще си ги гледаме на iPad-а. Първата книга се казва The Nursery. Супер! Това е реално. Разбираш ли какво е? Не. Това е един вид гърда и надписа Novel, който се едно тече от гърдата и се едно млякото. Аз поне това така си го интерпретирам. Много добра интерпретация. Определено. Това е книга, която ще подмина. Дори да е с мега яката маркетингова кампания. Но... Трябва да вкараш доста фантазия, за да видиш това, което... Няма как да сложат. Според мен, няма как да сложат цица на корицата. Да, бе, то хубаво да не е цица, ама... Пък и плюс това и те бебета, защото нали виждат, нали виждат да размазвам. С едно пилови. На кармачето. Буквите изобщо не ми харесва как са подбрани, шрифта не ми харесва. Добре, да продължим нататък, че не са малко. А, добре. Тази на мен ми стана интересна, понеже много ми напомняше на корици, които съм намирала вкъщи като малка. В смисъл, искам да кажа, че ми е много ретро. Да, да, има много, много то вайб, какво беше колекция Галактика или нещо е такова там, началото на 90-те тия sci-fi романите, корици, дето са излизали тук. Харесва ми как е изписано заглавието. Има кеф и винтидж вайба, в смисъл едно носталгично, обаче и тия парченца някакси много не ми се връзват с фона, но пак
те правят реално винтидж вайба, според мен. Не, текстурата и това, да кажем, гоблинче или там, квото и да е някакъв имп, да, тук долу, ме кефи. Да, със сигурност. Обаче тия шарените парченца... Странно, смело решение. Смело, смело, но понякога не трябва да сме толкова смели. Абе, има, има нещо извратено готино в тази корица. Ако беше без ширените, нямаше да... Нямаше да те накара да се обърнеш към нея, 100%. Да. Не знам дали човек би си я купил заради корицата. Аз определено не бих. Знаеш на какво ме напомня? На тия баби продават книги по, там, по подлезите. Е, най-такива корица да, да, там, нали? Точно. Старички. Те са от началото на прехода. Да, но точно тия е, точно корици, е такова, дето някога, да. Сме решили, че сме били суперно време без никаква визуализация на кориците и сега ще избухнеме, обаче не знаеме как точно да го направим още. А, ако трябва да ги оценяваме, да, но 10 беше предната. Бих и дала повече от едно. Две. Е, ти направо просна. Та ми е по-скоро 4 към 5. Добре, как продължаваме нататък. Та, ме кефи. Аз много обичам такива шрифтове. Та корица има, да, бих и обърнал внимание. Определено. Има дизайнерска мисъл. Да. Повече, да. Това много е изчистена, но работи. Да. Такива по-минималистични корици, но, но не ме кефи. Да, случвам да има рисунки, шрифтове, работи, да се случват много неща, цветове работи, но тази... Много не, достатъчно. Така грандомански подхождам към нещата, ще видиш някои клетвачите. Да. Галена, но... 2006-та, най-обичан пичка, ама ни кап си, е да, така. Да, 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 ще дам 8. О, добре, добре. За тази какво мислиш? Аз мога да направя паралел с едно издание на български, което има доста същия вайб. Шигуру имаше една книга. На мен шрифта ми, надписа ми харесва. Нищо не ми харесва. Но ми е... Може би, защото са използвани 4 цвята. И то такива основни... Праймари, да, разбира. Тук не ми се много да и отделяме време, защото да, не си заслужава. И тя ако едно, миличко. Две... Не, та е три, да кажем. Не, две, три, добре. Но... На по-малко някакви си едно стар кутика цигари, кибрит. Кибрит, кибрит, да. Че, да. На кибрит прилича. Отдолу в коментарите, между другото, може да пишете вие какво мислите, тая ми харесва. Текстурите са готини, защото шрифта е окей, бейсик, но цялото е с такъв грейн като текстура и просто работят нещата как са съчетани. И малко ми прилича на постер за филм. Да, ама много такъв... е плакатна. Да, е. Плакат, ама не такъв филм, дето в арената. Огледаш ми някакъв европейски. От тия деца на Синелибри. Да, на, то ще я кажа на филмов фестивал, който ще огледаш, а не е такъв масов холивудски. Това, че тия отпечатъци са като стъпки. Да, да, много е. Има някаква идея. Много обичам, когато дизайнера на корицата вкарва някаква малко идея. Малко повече мисъл, да. Да, която те кара да, да си мислиш и нали, после като прочетеш книгата и да си кажеш аааа. Да, ми осмица също. Да. Добре, да, я съгласна съм. Не, и това е две. Две? Mm-hmm. Аз бих му дала 4-5, така модерничко, интересничко. Абе, то не е всичко модерничко, интересничко. На мен го малко, харесвам. Малко ми харесва, но не много. So, изглежда ми като книга, която няма да ми е интересна вътре. О, да, определено. Изглежда като някакъв такъв от тия романите, съвременна проза, които се пишат, за да спечелят, да кажем, Букър. Или Нобелова награда. В смисъл, в повечето случаи... За конкурса да, написам. В повечето случаи за мен тия книги, които се ходят на тия най-големите конкурси, са точно такива едни сухарски, леко депресиращи. Сам може книгата да е коренно различна и от това да си мисля и да ме изненада, но... Не. Тега, тук има цветничко, има картинки и като цяло като рецепта е нещо, което би ми харесало. Защото има котки. Има котки, цветове, картинки. Играят маджонг. Да. В мой стил изглежда, обаче някакси... Нали, като неща, които ми харесват. По такъв начин в мой стил, но... има нещо, което ми напомня на илюстрациите на WikiHow. Има нещо, дето ми харесва. Да, да. Не мога да ти обясня какво ми идеята, обаче. Цветовете са готини, смисъл. Има...
и ръката, дето държи купчетата на, от маджонга, ми харесва как е нарисувано. Защото за мен е най-трудното нещо за рисуване на света са ръцете. Защото... Така е, не само за тебе. По принцип е така. Бих и казал и на тази 5. Да, 5 точно. Защото има нещо, дето ми готино, харесва, ама има нещо, което... Да. На тази бих обърнал внимание в книжарница. Да, нали? Мисъл, ще се спра, надали ще си я купа. Аз ще я прочета на гърба, видя за кое. Да, и аз. Вика, много ни е различно мнението. Тук стигаме вече до... Мен това ма кейф е доста. Много ми харесва. Мен това ми харесва и на принт бих си го сложила, защото хем е като картина такава, някаква викторианска, хем са някакви странни неща. И като се заглеждаш, продължаваш да виждаш все повече неща вътре. Имам някакви недовършени неща тук. Идеята ме кефи. Харесва ми, че са се заиграли, нали, тук там е някоя буква да бъде скрита от, да, да, това е готино. От нещо. Ако черепа беше по-хубаво нарисуван, щеше да е 8. Обаче черепа супер много ме бъгва, защото е от тоя целият свят, който имаш ти, черепа и самата маса са двете неща, де на мене първо ми се набиха на очи, защото не са толкова шарени. Mm-hmm. И черепа е много грозен. Мисъл... Сестраш черепа. Колко и даваш? 6 и 5. Аз и дам 7. Кеф има доста. Харесва ми на мене, но... Не ма бъгва това, че черепа не е реалистичен смисъл, даже ма кеф. Черепа, черепа. Да. О, не, такива не обичам тая корица, я знам, аз съм я виждал и изобщо не ми харесва. Това е дете в яслата, което са му казали нарисувай плод. И ти сега не знаеш това домат ли е, ябълка ли е, портокал ли е. Смисъл, имаме надпис, който казва, че е портокал. Ме ма кеф. Не, 2. 5. А, дългата ръка на закона. Ами, надявам се да ви е било интересно. Краси пак да кажеш, това са наши мнения. Никой да не се чувства засегнат, защото му харесва нещо, на което ни сме дали 1 от 10. Въпрос на вкус. Отдолу, да. Казало кучето. В коментарите може да напишете какво мислите вие за тия корица. Има ли такава, която много ви хареса? Има ли такава, която изобщо не ви хареса? Коя съгласни, най-много не ви е харесала и най-много не ви е, да. Мен това ще ми е интересно да разбера. Дали хората са съгласни с нас или имат някакви супер различни мнения. И ако това видео ви е харесало, може да му дадете палче нагоре. Ако не ви е харесало, може да му дадете палче надолу. Цъкайте по екрана. Да. Слагам линкове и на Краси. Отдолу и по екрана, така че да, благодаря, че беше с нас днес. Мога. Много се радвам. Много ми е... интересно и ми е забавно всеки път, като си говорим с тебе за някакви такива арт неща. И ако искате Краси пак да дойде на гости, пишете в коментарите, ако не, също пишете. И само долу, пегай! И така, до скоро! Чао!